Добро утро на всички. Актуалните данни от епидемиологичната обстановка в страната за последните 24 часа са следните. 982 проби, общо до момента 48 618 изследвания или 6945 на 1 милион от население. Лабораторно потвърдените случаи на COVID, нови случаи, са 23, от тях в болница 10, активни области към момента 9. Общо потвърдени, лабораторно потвърдените случаи на коронавирусна инфекция в страната са 1611. Новите 23 случаи са разпределени както следва. 6 в София, ВМА 1, Пирогов 2 и 3 амбулаторни, Видин 8, Сливен 3, Благоевград, Пловдив, Пазарджик, Плевен, Стара Загора и Ямбол по един нов случай. Нови случаи на деца 2 във Видин на 10 и 11 години. Медицински персонал отново 2 нови случаи на коронавирусна инфекция от болница Пирогов, един лекар и един технически секретар. Излекувани 21 случая, съответно от Пирогов 4, ВМА 1, Столични Терезии 12, Смолен 2, Ямбол 2. Починали за денонощието. Към този момент 72 случая с нови 3, мъж на 68 години в Благоевград с придружаващи артериална хипертония и сърдечна недостатъчност, мъж на 80 години от Видин с искемична болест на сърцето, инфаркт, диабет, също той е претърпял и оперативна интервенция предходната седмица, в резултат на което е развит и усложнение перитонит. И една жена на 82 години от Плевен с хронично обструктивна болест на сърцето и хронична сърдечна недостатъчност. Имаме и нов случай на колега, който е починал тази вечер в спешното отделение на Александровска болница. Колегата работи в Центъра за спешна медицинска помощ. Бил е констатиран с коронавирусна инфекция. Благодаря, господин. След което е изписан с отрицателни резултати и към момента на приемането в изключително тежко състояние е настъпил летален изход. Повече подробности ще бъдат дадени в рамките на настоящия ден. Тестуването в България се основава по модела, препоръчван от авторитетните организации за така нареченото стратегическо тестуване по приоритетни групи, като това са симптоматични пациенти, персонал, уязвими групи. Основният акцент. В тази връзка продължава и кампанията по пробонабиране във всички домове за стари хора, домове за настаняване на деца и младежи и други социални институции. В международен аспект, към момента нови 83257 потвърдени случаи на коронавирусна инфекция в международен мащаб и 5215 нови смъртни случаи. Продължава да са водещи Съединените американски щати с приблизително 30 000 нови случая, Русия 9600 и Великобритания с 9600 нови смъртни случаи, нови констатирани случаи. На Балканите обстановката показва трайна тенденция към установяване на плато в заболеваността в тези държави. Турция поддържа приблизително около 2000, в конкретния случай 1983 случая, 165 в Румъния, 157 в Сърбия. Гърция, Албания, Хърватска и Черна гора констатират под 10 ново заразени случаи в страната. В допълнение само ще добавя, че и Европейската комисия, редица водещи европейски центрове в Щатите, Китай, Англия, Германия постъпват съобщения за мобилизиране на огромен финансов и интелектуален ресурс за справяне с коронавирусната епидемия в насока разработване на нови лекарства, ваксини, защото всеки ден е ден за поуки и ден на надежда. Благодаря ви.
Добър ден. Както виждате, генерал си жив и здрав. И изобщо нямаше да развалям на хората празничното настроение, ако не съзирах поредния умисъл. Щаба никога не е разформирован. Щаба работи по следния начин. Избран, в зависимост от ситуацията, която ежедневието предполага, да имаме най-бързите действия. Голема болница, най-голямата болница, резиита и така нататък. Гранична полиция, външно министерство. Щаба е доста голям. И част от щаба всяка сутрин се явяват в лицето на нейния председател, генерал Мутафчийски, информират и се задават въпроси. Забележете, всяка сутрин, 7 часа, щаба първо се среща с мен в горния кабинет. Всяко нещо се обсъжда по стотици пъти, докато не се намери пълен консенсус. Едва тогава те слизат и обявяват това, което... Щото самия щаб има под дадени теми разногласи. Едва тогава здравният министър или съответният министър издава своята заповед. От две седмици щаба ме умолява да спрат да се гаврите всяка сутрин с тях. Една част си вършат работата, има други, които буквално идват, за да се заяждат с тях. Предишния ден просто хората се преумориха. Те имат и операции, планови. Те и работят и друга работа. Умоляваха ме, е точната дума. Паза си от генерал Мутафчийски СМС. Умолявам ви това да го прекратите и по някакъв друг начин да работи. Нещо повече, моята опозиция, ако мога така да нарека, в парламента ми обясняваха колко лошо става и колко лошо е да има брифинг. А вчера, докато течеше брифинга с Арнаудова и доцента, ние с Мутафчийски бяхме горе и работихме до 10:30 след това. Какво работихме ли? Сега днес правиме съвещание на правителството с щаба. Защото с него като седнаме двамата по няколко часа си опонираме как и по какъв начин да пуснем парковете. Как и по какъв начин да пуснем планината и планините. Всеки ден, вечер 12, ми дава колко са заразените и починалите. Сутрин в 7 сме тук. Без събота, без неделя, без заплащане. Докато някой тулупи спът до обед и после ми пишат постове. И ми задават и въпроси на халниците. Без заплащане го правиме това. Без заплата го правиме това. Без събота, без неделя, без почивен ден. Денонощно. Един от най-добрите ми приятели да напише заглавие убиха генерала. Що не му благодариха? Ама за кое да му благодаря? Нищо не е по-различно от вчера. Щаба работи на пълни обороти и днеска аз очаквам да за инструкторите и шофьорските изпити и кормувания. Горанов натиска всеки ден да отпускаме определени, дали фитнеса, дали спорта на открито. Защото ето видяхте вчера Франция, отида на 26 юли. Или 22, да не кажа, да няма значение, ден-два. Разлика. Юли, извареното положение. Никаква светлина няма. Поне техните ментори в Русия да погледнат какво става в Русия. Премиери, министри, близо 10 000 рекорди на ден. Хората изнемогват, парад отмениха.
По време на Втората световна война не са го отменяли. И аз вчера като прочетах му се обаждам, викам, жив ли си? Колега, ние сме приятели от толкова години и се надявам, дед се вика, само на него съм му позволил да ми прави едни прегледи. Разбирате, такава лъжа, че лъжат, че мама, това е безспорно. Ама па тая лъжа вече ми дойде до тук. Убиха генерала, ние седиме горе и правиме сметка за днеска. Какво като събера министрите? Социален, финансов, икономически, туризма. От една седмица обсъждаме, ако са на две маси, ако е семейство, може ли? За да може група по група, сектор по сектор, това ще бъде дълъг период. Щом французите отидат на юли, сега ще видите как другите. И аз и тук бях честен на времето, като ви казах. На по две седмици, на по две седмици, ма няма да стане. Ето, за съжаление, Бог да простиме, втора докторка починал, която е била болна, дала отрицателни проби, изписана, здрава. По нашите досега изследвания с PCR-и. Пристига в чакалнята и почива жената, Бог да прости. С отрицателни проби, излекувана. Къде в света видяхте нещо, което да налага намаляване на мерките? Или, примерно, някой колега, като си изсили, каже, ще пуснем театрите през стол или през два, нали? Не, голямо разхлабване. Най-важното, икономиката. Заводите не работят. Света. На Тодоров ден, в 12.55, професор Кантранджия, поне Тодор, каза, добре, бе, минава ми 12.5, е по толкова, само за имен ден, за името да кажа. 12.55 вечерта, сме горе. С кой го заслужаваме това да се каже? Цял ден да се упражняват. И, мили мои меди, нали вие по ваше лично желание излъчвате който излъчва? Някой на сила кара ли ви да има живи включвания? Или да предавате какво говори щава? Това си е лично ваше решение, като няма зрители, като не е правилно, не го давите, не го правете. За да угодиме и на едните и другите, защото угодия явно няма, решихме доцента, който е секретар на щаба, Мутавчийски, Кантраджиев, Ангел, всички му дават данни, той излиза, обобщава и ги изчита. Сирач, който не иска да гледа щаб, чува си информацията, може да си я пуснем и на прессъобщение, ако искате. Ма защо се Севдалина го била обявила? А кой? Тя е началник на пресцентъра. Тя ви създаде тези условия. Да е дезинфекцирано, да имат сигнал всички, да сте настанени удобно, да не ви спират подред. Вече два месеца мисля, че кой друг да каже по какъв начин ще се дават брифинги или в сградата, в която тя отговаря. И то съобразено с личното участие на всичките от щаба. Каква радост беше вчера, като им казахме, айде, няма да слизате. Само от Тавчийски остана, другите избягаха на мига, даже не искаха да влезат при мене, да пият кафе, защото, нали, да не се размисла. Защото целият свят работи на проба грешка. Пускаме, затваряме, пускаме, затваряме и следиме данните. Няма нито един учен в света, не политик, учен, който да каже кое е правилно. Няма. Иначе щяхме всичките да го направим. Просто съжалявам, извинявам се, но това не е всяко мое изказване. Започва с умоляваме хората. Умоляваме ги. Ето от днеска работят планините. Нека да спасваме дисциплината, реда, да се пазиме сами. Това е като както пресичаме улиците. Короната е някъде във въздуха. Да продължиме да се пазиме, за да може и ние да отпускаме все по-нормален да става живота. Няма нито една индикация, че всичко това ще премине скоро. Точното, което от няколко дена го умуваме с Мутавчийски, е как да свиквайки да живееме с този вирус, с
пазенето на хората, самите те да се предпазват, плюс нашите мерки, колкото може повече сектори да се отварят за нормален живот в условията на криза, на пандемия. Нито една от тези мерки не е направена случайно. Защото те, освен коремен хирург, както един го нарекал, той е в топ-3, нали, доцент, на страната, има и други, които мислят и за психичното здраве на хората. И погледнете във Франция, погледнете в големи държави, пускаш SMS, чакаш. Ако ти кажат излез, тогава излизаш. Каква карантина карате вие в София? Другите градове по-малко ги наблюдавам. Улиците ли са празни? Парковелите са празни? И само с бързите и ефективни мерки сме на най-ниските нива. И разбира се, дисциплината на огромната част от българите. Сами да се пазят. Когато не е нужно, свалят маската, но като има хора, си ги слагат. Дезинфектантите. Аз никога не съм си позволил на чуж труд да си припиша заслуга. Облеклата, маските, очилата, заводите, които обиколихме, Смолян, Карлово, Враца, Търново, Твърдица, Габрово и реорганизацията на индустрията си е моя заслуга. И на моите колеги, разбира се. Но аз съм се сетил. Това, което щаба и докторите всеки ден с PCR-и, с кой тест, как, всяко нещо е минало през това общо цяло наречено правителство и щаб. Те самите работят във всяко едно от тези министерства. Той във военното, другия във здравното и така нататък. Това не са две различни неща. Това не е неправителствена организация, щаба. Това са най-добрите експерти в правителството. И отделно си назначих и съвет опозиционен. Е, но бъдете се на Мангаров. През ден го чувам и него. И през ден той ми пише, браво, айде сега и другото. Браво, бъди смел. Ето, питайте го. Сиреч, ползваме цялата палитра на знаещи хора. А те не се обичат. Но съм им казал, искам да чувам и двете страни. Накрая решенията и виновния, ако има успехи, ще бъдем всичките щастливи. Ако има загуба, ще е само моя. Колега, ако нещо се... Добро утро. Добро утро. Ще се хвана за една ключова фраза. Как трябва да живеем от тук нататък с вируса? И това в момента е най-важното, което се коментира и което се работи и в щаба, и в правителството. И заради това от 7 часа всеки ден, вчера беше до 10:30, с много чувания през деня и с размяна на мнения, това е да се уточни концепцията, първо на ниво концепция, след това на ниво подробности за отделните сфери. Това са изключително важни неща и са от ключово значение как ще продължи по-нататък България въобще да се развива. Как това нещо ще даде отразение в здравната система, защото това са две свързани неща, които няма как да бъдат пренебрегвани. Защото всяко отпускане на мерките, което не е съобразено с реалностите, може да доведе до влошаване на ситуацията. Това е един интензивен труд, който никога не е спирал. И наистина това е изключително некоректно отразяване, че щаба е спрял работа, че трябва последно с Богом и така нататък. Това абсолютно не отговаря на истината по никакъв начин. И най-малкото безмисля нашите усилия във вчерашния ден, например, и още от тази сутрин. А за това, че щаба
ние ви съобщихме още на преди две седмици. Преди една седмица, че от две седмици ние разговаряме на тази тема с премиера да бъде променен начинът на оповестяване. Защото според много от хората, начинът на оповестяване е контрпродуктивен. Насажда страх, въпреки че информацията винаги е била обективно поднасяне, фиксира прекалено вниманието на обществото, което не е полезно по тяхна преценка и така нататък. Разбира се, и тези въпроси ги обсъждаме заедно с оперативните въпроси. Молбата за промяна в оповестяването беше лично наша. И това е съизвестен факт. Това не е новина. Дори ние искахме и още по-далече да бъде, само с прес-съобщение. С прес-съобщение и след това уточняващи, ако има уточняващи въпроси, да бъдат към ресорните министерства и към щаба, което е във връзка с разработване на стратегии по отношение на работа. Знаете много добре, че ние поддържаме една линия в работата си и по отношение на тестуване, и по отношение на фиксиране на огнищата. Как се справяхме с момента, когато имаше по-дифузно разпространение на болестта, когато имаме сега пък по-клъстърно разпространение на болестта. Това са стратегии, които само че явно са обягнали от общественото внимание. Това са съвсем ясни промени в нашата дейност. И сега доцент Димов в своето заключение го обобщи каква е по-нататъчната стратегия. Моето е само допълнение във връзка с отпускането на мерките, какви трябва да бъдат условията, които отговарят. Но това са вече подробности. В 10 часа и ние ще участваме заедно с поканените министри, за да може да уточним графика, предполагаемия график, защото след всяко отпускане на мерка трябва да се направи анализ какво е отражението върху заболеваемостта. И това е наша работа. Ние кумулираме тази информация чрез всички, които са в щаба. В щаба има широко представяне на държавните институции. Там е и главният държавен медицински инспектор, здравен инспектор, който е представител на Министерство на здравеопазването. Там е и професор Кантарджиев, който е шефа на Националния център по заразни и паразитни болести. Това са стратегически неща. По отношение на МВР имаме заместник главен секретар, началник на гранична полиция, министъра на икономиката и в щаба, външно министерство също с директор на дирекция, представен в щаба. Това са хора, които са директно свързани с изпълнителната власт. И то такъв беше замисъла. Всичко, което се взима като решение или като препоръка, да стига възможно най-бързо до изпълнителната власт, за да може да се взимат правилните вече управленски решения. Не винаги, разбира се, този процес върви гладко и това е съвсем нормално. То не може да минава без спорове. И винаги съм го казвал това нещо и сега в присъствието на премиера ще го потвърда. Ние имаме много така интересна комуникация, защото тя се развива наистина като спор. Като спор, в който се взима най-правилните решения, според мен. Това е, което имам да кажа. Благодаря ви. Господин премиер, два въпроса. Добромир Николов, Нова телевизия. Можем ли да очакваме до края на деня да има още разхлабване на мерките, както стана ясно от изказването ви? Вторият е, генерал Мутафчийски отговори на него. Имало ли напрежение между вас? Нека го кажем черно на бяло. И третият... Кое е напрежение, Диве? Чакайте сега. Вие като зададете въпрос, има ли напрежение? Какво напрежение да има между мен и него? Той е шеф на болница, аз съм премиер. Първо, имало разминавания. Е напрежението. Един път. Второ, от 20 кусор години ми е приятел. Ние сме го издигали да стигне до този пост. По 10 пъти на ден говорим. От сутрин до вечер. И ви давах примери. Зададен въпрос на напрежение.
да ви питам, вие имате ли нещо общо с Ледения полюс? Вие не сте били там. Няма. Важно е да се изчисти, заради да няма спекулации. Моля? Важно е да се изчисти, за да няма спекулации. А кой създаде спекулациите? Дай да намерим виновните за спекулациите, защото това е начин да се подрони работата и доверието и в правителството, и в щаба. Господин кой Борисов... създаде спекулацията? Я да видим. Вигени, Борисов, Корнелия, Мария... кой? Оттатъка, комшията. Да видим. За нещо, което няма, ама нула разминаване. Като казва спор, за да не се хванеш на дума, спора беше между Ангел Кунчев и него. Между тях беше спора, не между мен. За какво се защото спорили? Кунчев иска да разхлабиме още, да махнеме резитата от границата и КПП-тата да махнем. И вчера, или беше или ония ден, един час се караха. Те двамата. Аз им казах, добре, ще събера правителството, ще видим кое ще даде и малко приходи в хазната. Защото ако освободиме част от спорта на открито, 10:30 имам днес с инструкторите, които водят обучението за шофьорски книжки. Със сигурност това ще го пуснем, защото по никакъв се разбрахме, че това не би застрашило здравето на хората. Горанов настоява да пуснем на открито ресторанта, чета или там по улиците, през кафетата, през маса, с маса, по двама, семейство на маса, иначе само двама. И затова вчера, събота и неделя, на всички съм им дал да го работят и 10 часа като дойдат, да ни сложат и ние да отсечеме с колегата това. Да, това не. Така работи щаба. Така работи с нас. Ако имаше протокол, нали, на медицински се казва протокол за едно заболяване, ще извада протокола, това, което пише там, това ще наложи. Никой един доктор не може да ми каже кое е правилно, кое не. Категорично не може да каже да, не може да каже не. И затова ние, и дори Световната здравна организация каза проба грешка. Света го прави, кажете. Господин Борисов, Мария Ванкова, BTV. Просто във вчерашния ден се очакваше генерал Мутафчийски да присъства на последния традиционен брифинг и оттам започнаха спекулациите. От кой се очакваше? Сам разбирате, обществото го очакваше. Може да видите коментарите след този брифинг. Очакваше се да каже все пак някакви думи на последния традиционен брифинг, на който с медиите. Той не е последен, задават. Не е традиционен. Това повтарям. Ето днеска е тука. Щом е бил вчера последният традиционен и утре ще бъде тук. Значи е бил предпоследен. И сега ще видите в мрежите какво ще стане. Пак бой между вас, за и против. И сега ще го отсъда по средата. Ще им направя или понеделник, или петък. Един, за да може да ги виждате, да му се радвате. Защото сутринта му викам, айде чакам те, беше 6:20. Той вика, оправям се. Викам, кой те развали? Вика, не бе... Бръсна си главата, че ще се изявявам по телевизията. Той ли беше? Аз не мога да ви разбера, вие просто, понеже има едни безделници, които няма какво да правят, и само си пишат или ме провокират, и аз им се връзвам, и сега вие ме подклаждате да продължавам. Случайно ли е, че виждаме за първи път генерал Мутафчийски цивилен, а не в униформа? Не, да, си изпера униформата. И униформите се перат, не знам дали знаят. Дезинфекцират се. Тоест, аз съм си с моето сакенце, което го пръскам непрекъснато. Едно и също, за да не... Така и така ще се развали. Той ме е питал колко пъти, моли да дойда и аз като човек цивилен, нали да се разхода. Не е случайно. Имаш ли униформа тук? От багажника вади една, покажи се, защото сега ще кажат. Що не беше с униформа? А шапката където? Господин Борисов, нека да минем към сериозните теми. Не, да очер... няма да минем към сериозните теми. Да очертаете следващите мерки, теми, които ще разпуснете. Ще минем след 10 часа, когато щаба и правителството, и мерките, когато има какво да ви съобщиме. Защото това, което искат, както е написала една колежка, към едноличната власт. Нали, това било едва ли не. Аз взимам решенията на базата на експертите, на колегите, и понасям отговорност. Само аз. Никой не ми е понесъл отговорност до сега.
Когато съм имал вина, съм си дал аз оставката. Не един път, не два пъти да взема. Нали така? Не съм дал друг да понесе, когато аз съм виновен. Когато аз съм си направил нещата, когато сме конструирали нещо правилно и показваме най-добрите резултати към днешна дата, моля. Така че ако има нещо друго по въпроса, ще ви съобщиме след това. Който иска, пожелание. Само пожелание става въпрос. Кажете. Може би да кажете поне няколко думи за втория смъртен случай, за съжаление, на медик. Наистина е притеснително това, че днес има и такъв случай. Няколко подробности, разбира се, доколкото може да влезете в тях на този етап. Има. Сутринта пред мен, понеже същия въпрос аз му зададох на Мутафчийски. Мутафчийски се свърза с шефа на болницата в моя присъствие, после го на спикър. И сега ще ви отговори той, за да звучи медицински. Бог да прости, съжалявам. Много, много неприятен е случая и той и от медицинска гледна точка. Защото е била болна, излекувана, дала отрицателни проби. Но разкажи и за новото в... Първо искам да изкажа моите съболезнования към близките и към колегите на нашата колежка. Тя е била един от първите заразени от Центъра по спешна медицинска помощ. Лекувана е в окръжна болница. След като са установени две отрицателни проби и подобряване в състоянието, изписана на домашно лечение. Вчера внезапно е влошила състоянието вкъщи, още с пристигането в спешния приемен център на Александровска болница се е наложило да бъде интубирана и въпреки положените усилия въобще не е могла да стигне до интензивното отделение. Загинала е в спешния център. Още снощи разговарях с професор Ангелов по този въпрос. Около 45 минути е протекла ресуцитацията без успех. Това, което е тревожното в момента, освен, разбира се, трагичната смърт на нашата колежка, е, че тя наистина е дала две отрицателни проби и доколкото ми е известно, сега се очаква PCR-а, който са взели веднага с пристигането, но иначе на един от тестовете, които са извършени, дава също положителен резултат. В тази връзка... Но вече болницата. В болницата. В тази връзка от преди няколко дни има едно съобщение на хонконгски колеги, които правят изследване на голяма група пациенти, след като са дали отрицателни резултати, с бронхоскопия е взето дълбоки лаважи, при които се установява наличието на вирусни частици. Вчера има едно съобщение от италиански лекари, които пък наблюденията са им в една много малка група, разбира се, 9 случая, в които след като са изписани пациентите, след като са дали отрицателни проби, са приети наново с резаразяване. Това са тревоги, които ние винаги сме споделяли с вас. Имаше откъслечни съобщения в малки групи от пациенти, но това поставя под въпрос имунитета, който се изгражда след преболедуването на този вирус. Неяснотите около протичането на заболяването, свързани с коронавирус инфекция, продължават да са повече, отколкото това, което е установено за вируса. Това е. Благодаря ви. Има ли нещо ново да ви се каже? Ще съобщя. Така че нищо към момента не помага повече от дистанция и от пазването на социалната дистанция. Така че, каквото и да се отхлабва като мерки, това трябва да стои в съзнанието на всеки човек. Благодаря ви.